Всеизвестен факт е, че образованието у нас не е на много добро ниво. Нека да проверим дали ние сме куци или проблема се крие някъде другаде. Най-важното нещо за образованието, разбира се, е информацията. С напредването на цивилизацията, информацията е ставала все и по-трудна за предаване от поколение на поколение, защото е ставала все повече и повече. Преди хиляди години, в началото на образованието, нещата са стояли по коренно различен начин от начина, по който седят сега. Не е имало по 5 училища във всеки квартал. Не е можело да отидеш до близката библиотека и да прочетеш, когато ти трябва някаква информация. Тогава човешкото познание е било съсредоточено на няколко места и на някои хора им се налагало да пътуват с месеци само за да стигнат до близката библиотека. През вековете и хилядолетията образованието е ставало все по-масово и все по-лесно достъпно. По време на индустриалната революция образованието става наистина масово и тогава се заражда това, което сега познаваме като образователна система. Както може би и сами се досещате, по време на индустриалната революция образованието е обслужвало нуждите на бизнеса и индустрията. Помислете все пак. Ако някой дойде от провинцията, никога през живота си не е чувал за математика, физика или химия, или не знае никакъв чужд език, той няма как да бъде много полезен работник. За съжаление, образователната система продължава да бъде една поточна линия, която слага едни и същи знания на всеки различен ученик. А както се досещате, двама еднакви човека просто няма. Съответно, на по-голямата част от хората образованието единствено вреди. И какво имам предвид под вреди? Много хора най-вероятно няма да са съгласни с мен, но аз не мисля, че някой, който е роден да бъде гениален художник, трябва да бъде изпитван по математика и по физика и да бъде съден по това нещо. Да вземем мен за пример. Аз се занимавам с видео. Трябва ли, като се занимавам с видео, да знам сложни химични уравнения, връзки, киселини и така нататък? Досега тази информация никога не ми е била полезна, а точно обратното. Вместо аз да мога да се развивам в сферата на видеото, трябва да уча уроци по химия, от които отново аз никога няма да имам полза от тях. Разбира се, всеки трябва да знае да чете и да пише и да смята, колкото да не го лъжат в магазина. Но отвъд това, образованието трябва да помага на човек за нещата в живота, защото нещата, които са в учебниците, всеки от нас може да провери в интернет за части от секундата. В момента живеем във време, в което информацията е много лесно и общо достъпна. Ако ви се наложи да разберете как да си смените маслото на колата или гумата, ако ви се спука, например, не е нужно да ходите до най-близкия механотехникум. Нужно е да отворите интернет и след не повече от 15 секунди ще получите отговор и подробни инструкции. Проблемът с образованието, според мен, е, че ни дава като задължителна да учим информация, която, ако някога ни потрябва, можем да намерим за не повече от 30 секунди. Точно за това правя това предаване. Защото тези неща ми се струва някак малко вероятно да ги чуете в училище, а пък в същото време аз поне ги смятам за доста полезни. И набързо ще ви дам една тема за разговор с приятелите и родителите ви. В Европа най-доброто образование е в Финландия. Там децата не учат повече от 3 часа на ден, нямат оценки и домашни. И може би се чудите, как по 3 часа на ден и без домашни и без оценки, какво правят тези деца там? Ами тези деца се развиват всяко от тях в сферата, в което то иска да се занимава. По този начин те научават много повече и могат да бъдат много по-полезни както на себе си, така и на обществото. И не ме разбирайте погрешно, много ви моля. Аз не подкрепям неученето. Ученето е много важно. Въпросът е да знаете какво да учите и какво да не учите. Затова и направих видеото в края на учебната година, за да имате цяло лято за размисъл. Искрено ви окуражавам да намерите нещото, което ви харесва да правите. Нещото, което може да се превърне един ден в занаят. И ако го откриете отрано, може да имате и времето да станете гениални в него. Може би се чудите как по дяволите става това нещо. Звучи доста трудно, но всъщност е много простичко. Ако правите нещо изцяло за кеф, без да има нужда някой да ви плаща за него, това е вашата сфера. Развивайте се там и давайте всичко от себе си.
Друг голям проблем с образованието е, че някак си се образува една стигма. Човек първо трябва да завърши гимназия, евентуално да завърши университет и чак тогава да започне да се развива професионално. Точно за това правя едно от другите си предавания и повярвайте ми, не си правя просто реклама. Разгледайте предаването Портрет. Там разказвам истории на хората, които са променили света и са направили наистина градивни и много интересни неща с животите си. Там много лесно ще откриете една закономерност. Хората не са чакали да завършат училище и след това университет, за да може тепърва да започнат да търсят това, в което са добри. И това е нещо много важно, защото има една теория, която гласи, че за да станете добри в нещо, ви трябват 10 000 часа, а за да станете майстори, ви трябват над 30 000 часа. Помислете си колко много време е това. За съжаление, в живота си нямаме възможност да станем добри, камо ли пък майстори в повече от 2 сфери, да речем. И много ви моля, не оставяйте това, че сте млади, да ви кара да мислите по-малко за себе си. Ако отрано откриете какво искате и започнете да се трудите в тази сфера, съвсем спокойно на 15 години, например, може да сте толкова гениални, че да сте по-добри в тази сфера от всеки друг жив човек на планетата. Това беше от мен за днес. Надявам се отново да съм ви бил полезен. До следващата седмица.